Относно детето на мира и едно дете, повече от едно дете в България, кучета, която изгасна и нещо, на което съм останал свидетел, пък и връзката, която съм установил преди при купко-продажба на смарт-телефони и на телевизора, всякаква смарт-техника, относно апгрейда на система, на системата, съм станал свидетел, че и при компютрите трябва допълнително драйвери, но знаете ли защо? Защото при производството на различни компютри и смарт техника, драйверите, основните сървъри относно Windows и операционни системи, трябва да се правят така, да може да се апгрейдва максимално. Аз имам две устройства, където много е трудно да се направи нещо, което наречено технологията при някои производители е с от 1 до 5 години назад, спрямо някои, които продължават с 5-10 години да се напред с технологията дори повече, по начина, дизайна, представенето, нещо, което е съвсем нормално. Затова хора, които са в минало време, преди 1990 година, 70-80 години, са ми за пример. Това са собствениците и създателите на компютри в Нью-Йорк, в САЩ, основните производители, операционни системи и така нататък. Също така, много е важно семейното огнище, колкото да е странно това, но и уважението спрямо човека, това е принципа при всеки, и най-вече дистанцията, че не всичко като финансови средства не е важното нещо. За развитието в България, за жалост, в България мозъка на един българин е така, че покрай производство на нашите български компютър правец и това, което за сега съм произвежда, винаги се коментира нещо, което честа практика в България, макар че не е вярно това нещо. Не е вярно. И връзката, каква е главният мозък с селенина, израснал на село и през поколение, как се е променил селенина относно икономиката, софтуера и технологиите и възпитанието и как в София има разлика. По принцип. Другата тема е за сертификати, обучение и така нататък, и така нататък. Кои са фалшиви, кои са легитимни, кои не са легитимни, по какви причини. И аз примерно по какъв начин си инвестирам времето и инвестициите, тъй като аз вече приключих с инвестициите в Нью-Йорк. Може би съм си подсигурил много напред ситуацията. И как се използва икономиката ни, като се мачкат таланти, се налага да живеят като подобен в Евразийска съюз талант, където голямата връзка и връзката с мен е с тях, което е нормално. И как в Европейска съюз в България се губи това нещо, което го спомнях в следващата репортаж, връзката в талантите, както аз самия съм жертва на същото от икономическа гледна точка и по какъв начин нещо, което е свързано, как се промених и показах моята бизнес организация, корпорация, НПО, всичко какво се е конгломерат от икономика и бизнес и финансови средства, или по-точно филантроп, капиталист, демократ, републиканец, международно европейски човек, който за жалост покрай шумометрената вълна и шума и техниката, ще ви кажа какво е единственото спасение, какво е да мисля само за себе си и на какво си лишен обаче. Винаги в България има, поради тясната връзка в България и най-слабата част в икономиката, в държавния сектор и в бизнеса, това е HR и назначенията и по какъв начин трябва да задържаш човека и да поддържаш статуквото на това, което трябва да се направи по принцип. Ще ви дам някакъв отговор в политически среди, защо така се случи при мен и каква е причината. От деня на
като детето на мира, по принцип, какъв начин някои хора от 90-те години са продължили това, което са чули от психологическа гледна точка на моята възраст, по-големи и по-малки, по този начин да продължат и да налетят едно напрежение спрямо да объркат човека и на моменти как аз се чувствам, по принцип. Има... Аз по принцип през последните години ще така, че мразя държавата, мразя българския бизнес, защото ми дължат нещо наречено едно уважение с едно обещение, което трудно могат да променят нещо от миналото. Има хора, които са опитали, това са research. Research означава search, research, reserve, save, на талант. За нещо минимум, наречено имидж, български имидж и така нататък и така нататък. Много е трудно да запазиш, образователната гледна точка, да запазиш визията си, статуквото, да запазиш нещо, което примерно много хора говорят глупости. Минявам глупости. Аз съм много голям специалист в икономиката, софтуера, инженер. Виждали сте част от това, което съм обещавал, просто ще ви покажа нещо и от политическа гледна точка. Едни съюзи, които ги споменах в предното видео и ще ги обясня на части. Правилно, от българска страна, международно. Нещо, което трябва да се случи. България може да е водеща част в тая бизнес. Бизнес, малка, средна, малък, среден, голям бизнес с изпълнение 150 на 450%. Знам, че нещо, което го видите по медиите, го свързвате с числа. Да, нормално. Аз мога ви кажа, 400%, един съм кръгла 0, 40 години президент. Така е законодателство, вярно. Точка. 5 години мандата, 450, точно така. Тези, които прямо са видели нещо и после ще видят това, което съм видял, това мога да ви кажа като отговор. Така. И още едно нещо, което не е смешно. Това са 35-45, това са числата. 35 е президент, премиера. За кмет мога да дай ми отговора 25. Часовник. Казвам 25, защото това са талантите. Аз съм един от талантите 25, точно. И в България така както един мъж обича числото 25, така и жената обича това нещо. Не е същата. Но за да се случи това нещо, трябва да се промени и стана. И стана е така, както Васил Левски и Христо Ботев са ви приличали на снимка, ето общо са били снимките международно, от Нью-Йорк, САЩ, така и облеклото е било такова. Ще ви кажа и това, което водят, какви слухови са водят от хора, които не са тези, които коментират нещо, което е в момента. И ще ви кажа една тема, наречена трафик на хора, как тъпчат психологически, по какъв начин това е станало в училищата, детските градини, училищата и университетите. И как аз пък станах жертва на нещо подобно, доста неудобно, че не мога да мъкнат. Някои хора не могат да се оправят някои неща, които са от миналото. Но това е нещо, което е нормално, стига да не са повтаряно и също от майтап. Също и нагретяването на хора, които се обвиняват по-съзнателно. Какво, защо? И когато влезете в... Ще коментирам няколко филми, как са превърнали в една шизофренична престъпност в България. Телепорт, как си променяш мозъка и храните български държавен стандарт. Друга тема, какви са проблемите в България. Казвам го, защото аз имам от 2002-2003 година опит в фитнес залите, като имах шанс за фитнес инструктор във Варна. София също има тая възможност, но тъй като видях моста на влюбените, от 2008 година съм свързан с
с любовта, работата, така нататък, така нататък. И ми бяха отнети от 2008 година. От пете фамилии в България имам едни минуси, ще ви кажа защо се е случило така и какъв е проблем по принцип.